момента се намирам на поле, оглед на рапици и пшеници в село Йонково. Това е община Исперих. Как е положението там с посевите? Откровено казано, тази година е една от също различните години, които така през стажа, който имам от 97 година съм на полето като агроном, е доста различна. Наистина, ако мога да използвам тази дума, доста е цветна картинката. Има пшеници, които действително са доста добре изглеждащи. Има други, които имат голямо поражение от изминалите студове, тъй като имаше причина това да се случи. Това е един физиологичен процес. Мога само да кажа, че тези земеделци, които така умело боравят с различни хранителни вещества, с различни видове основни и листни торове, може би доста по-бързо се справят с ситуацията. Виждам доста посеви, които са третирани с различни видове листни торове, които имат определено активно вещество. Тази година, 2020 година, бих казал, че е годината на мангана, тъй като след студовете самите ниски температури успяха да напукат водата в клетките. Беше нарушен природния антифриз в самите растения. Оттам се получи един солиден стрес за растенията. За наша радост, може би, на по-големите блокове само частично имат поражения, там където вероятно са били доста по-ниски температурите. Имаше доста спорове с колеги в интернет форуми, в други форуми, каква точно е причината, че някой би увеличил нормите на азотното хранене, че други са избързали, че тези пшеници, които са в по-напреднала фаза на вегетация, са ударени по-силно или са повредени по-силно от ниските температури. Аз лично бих искал да кажа, че дори тези, които бяха по-назад в развитието си, малко на по-късен етап, но също имат сериозни повреди. И тези повреди, които имат по листата, наподобяват много и абсолютно са, причината е точно тази, наподобяват много дефицита на манган. Има доста колеги, които се свързаха с мен и с други мои колеги, които са опитвали лисно да приложат манган съдържащи продукти, и мисля, че пред тях стресът доста по-бързо отшумя и вече новите 2-3 листа, които вече, понеже пшениците вълшеството са в фаза вретенение, някои са в край на вретение, но има и такива, които са в фаза вретенение. Новите 1-2 листа вече са абсолютно здрави, зелени и фотосинтезиращи. За съжаление, проблемът може би ще го осъзнаеме по-късно и ще го почувстваме на своя гръб като редуциране в известен смисъл на добива при пшеницата, тъй като тези пшеници, които бяха в начало на вретенение, тези пшеници, които бяха в начало на вретенение и бяха в тази фаза, която формира добива, тази е много деликатна фаза и точно в момента на формиране на добива всеки един стрес, било то хербициден, било от температури, от суша и така нататък, всякакви абиотични стресове, малка или по-голяма степен редуцира добива, за съжаление, в минус. Какво трябва най-бързо да направим по отношение на подхранването? Спешно посевите се нуждаят. Рапица, пшеница, говорим за есенните култури. Есенните култури, както и рапицата, така и пшеницата, пострадаха. Преди около месец започнаха така солидните проблеми. Друго нещо, което забелязваме, че предходната година беше отново есента, говоря, или за стопанската, настояща стопанска година, беше отново една година, която, как да кажа, не е описана в книгите, тъй като всички книги, които сме чели, които сме учили, които сме и нещата, които сме срещали по полето, е описано за нападението от различните видове мухи, че обикновено тя снася, когато пшениците е в фаза третилис. Още есента имаше пшеници, където намерихме ларви на мухи, където бяха в фаза първи, втори лис, което за мен беше странно. Като опит, който имам. Никой не се е родил научен, не вярвам да има някой, който знае абсолютно всичко. Това е една допълнителна рутина към нас.
И в момента частични блокове наблюдавам един много сериозен проблем и този проблем преди няколко дни го установих също на един блок, където вече имаше в централното стебло отново ларви на муха. И точно поради тази причина, която беше комбинация от всички стресови фактори до момента, липса на зима, липса на снежна покривка, недостатъчна влага, прекомерен студ, когато вече растенията бяха изнежени, тъй като нямаше зима и те не можаха да натрупат, така се каже в кавички, имунитет срещу студа. И сега вече последният стрес, който преживяват, това е повредите от мухата. Към всички тези хора бих могъл да дам съвет, тъй като навсякъде е сухо, дъждове няма. Единственият начин, по който можем в момента да помогнем на растението да преодолее до известна степен стреса, това е да си набавим качествени листни торове, които са доказали през годините на пазара, които имат достатъчно концентрирано активно вещество. Разбира се, няма да спра да твърдя важността на това всеки един препарат за растителна защита и всеки един листен тор да бъде формулиран, т.е. той да има абсорбционно вещество, да има изобщо вътре адживанти, които предпазват самото растение от нараняване. Същевременно го правят разтвора, който даваме, го правят по-достъпен, тъй като си има абсорбционни вещества и това гарантира, че те ще поемат хранителните вещества и съответно препаратите за растителна защита, които им даваме, те ще го поемат и ще има ефект. Тогава, когато работим с различни препарати, които са внесени дори по незаконен начин в България, които не са регистрирани, мисля, че там вече може да очакваме, там не можем да очакваме някакъв солиден ефект. Затова казах, че е добре да се обръщаме към фирми, които са доказани на пазара, които са достатъчно дълго време на пазара и в България, съответно колегите земеделци са запознати с техните продукти, познават техните търговски представители, техните консултанти, техните възможности и мисля, че само това е начинът да можем да избегнем този стрес. За съжаление, както и малко по-рано казах, вече доста голяма част учениците формираха класове. Това е една много деликатна фаза, тогава когато нараства големината на класа. Вече в една част, може би 30-40% поне от пшеницата от Северна България са заложили добива, тъй като вътре в самото вретено можем да открием класа, който в момента е с големина от няколко милиметра до около сантиметър. От тук насетне, от 1 сантиметър до нарастването му до около 4 сантиметра, има твърдение на някои автори. И мен лично това ми го сподели и ми така насочи вниманието един мой голям приятел земеделец. Така че трябва да внимаваме точно в тази фаза какви мероприятия извършваме. И точно в тази фаза можем да си редуцираме, да стресираме допълнително още растението, защото това е една фаза, която трябва много деликатно да се отнасяме към самото растение. Но начини има и ние не трябва да спираме да ги търсиме за преодоляване на стресовите фактори. Така или иначе виждаме, че годините се променят, всяка една година създава едни нови предизвикателства. И ние като агроном консултанти всяка една година трупаме все повече и повече опит и рутина и съответно убеждение в ползването на определена технология. Може ли да кажем, че болестите и инсектите познават хилавите недохранени растения? Може би сега е момента да ви споделя една много важна информация. Благодаря за въпроса. Това е един наистина въпрос, който в близките 10 години до 2030 година се надявам да влезе тази директива. Това, което мога да кажа е, че в света вече се извеждат опити, т.е. доста успешни опити, където се наблюдава влиянието на различните основни торове върху болестите в растенията. Изхождаме от максимата, разбира се, че добре нахраненото растение страда по-малко болести, като например тествано е с МПК, говорим за почвено торение, с МПК, с МП, с калий, с фосфор и така нататък, различни комбинации, само с азот. Най-лош резултат,
към патогените и по-специално към ръждите се получава от едностранчевото торение с азот. Ако контролът е с 67% заболеваемост в определен етап от развитието на пшеницата, там където е с моноазотно хранене или единствено и само с азот, там е вече близо 90% заболеваемостта. А там, където има внасен калий и фосфор, заболеваемостта пада до дори и под 30. Но това са все още едни така неофициални статистики, една неофициална информация, която близките няколко години ние вече ще бъдем абсолютно запознати с нея. Като тук е момента, може би, да вметна, че почти всички микроелементи могат да се ползват с известно фунгицидно действие и част от макроелементите. Знае всеки един от нас, че сярата като макро, вторичен макроелемент е един стар сигурен фунгицид. За наша радост, бих казал до някъде, заради това, че трябва да пазиме природата, трябва да се грижиме за това, което сме нанесли като поражение в самата природа, Европейската директива в близките 10 години поетапно ще въвежда и забранява различни активни вещества, времеви периоди на внасяне на торове под различни активни вещества и така нататък. И тук е, може би, още втория момент, в който мога да кажа, че степенуването по важност за успеха в земеделието в близките години, храненето или цялата агрохимия ще взема все по-голям процент като важност от самите мероприятия. Тъй като в момента в големите земеделски институти степенуването по важност за добив и за печалба, ако можем изобщо така да го наречем, в земеделието, на първо място това е земята, на второ място това е хибрида и сорта, който сме се спрели да отглеждаме, тъй като в България, ако искаме да гледаме киви, няма как да отглеждаме киви. Самите абиотични фактори не го позволяват. На трето място е основното хранение, на четвърто веднага след него е листното хранение. Едва след това започват вече препаратите за растителна защита. В крайна сметка истината е, че храненето прави добива, а растителната защита просто го пази. Лошото в България, па и не само България, голяма част от европейските държави е това, че ние имаме едно сериозно и неаргументирано влечение единствено и само към азота. Азота сам по себе си е най-важният макроелемент, който действително формира в най-голяма степен добива, но за да бъде действително ефективно азотното торение, много фактори са важни. Едно от които е да има наличие на сяра, да има наличие на молибден, но дотолкова също е важен и наличието на фосфор и калий в усвоими форми. Че може би до няколко години, съвсем близко бъдеще, ние ще започнем така да се откоряваме от, говоря като Европейски съюз, от останалите страни, които не са членки на Европейския съюз, именно по прилагането на различни хранителни вещества като превантивна мярка срещу различни болести и дори инсекти. За тях е важно ние да удебелиме клетъчната стена, тя да бъде неприятна за тях. Това може да стане с хранителни елементи, които имат съответното въздействие върху удебеляване на клетъчната стена, и това в бъдеще ще бъде проучено като колко грама активно вещество, при коя култура, кой елемент върху кои инсекти и върху кои гъбни заболявания може да въздейства. Последен въпрос. Има ли напрежение на пазара за торове? Земеделските производители изказаха съмнение за ритмични доставки. Има ли такова нещо? Мога да кажа, че тези фирми, които са доказани на българския пазар, български производители, фирми, които са представители, фирми, които са вносители на определени европейски и световни марки, доказали са на нашия пазар и на световния пазар, трудно биха изпитали подобни трудности, но все пак знаете, че в момента заради пандемията от COVID-19 понякога невъзможно нещо да пристигне на време. Хората, когато бързат, се притесняват, че няма да им стигне на време доставката, това, което са заявили. За съжаление, отчасти мога да кажа, че имаше такова затруднение, особено при семената.
Отчасти също и в препаратите за растителна защита, може би закъсняха някои доставки. Считам, че няма напрежение на пазара, нещата си вървят добре, преодоляваме стреса от зимата, от ниските температури, които бяха преди около месец, и нещата наистина започват да придобиват един много-много приятен вид, с една много голяма надежда от самите нас и моите колеги земеделци, че тази година също те наистина ще женат продукция. Единствените опасения в момента, които има и притеснения, това е, че наистина много дълго време нямаше сняг, нямаше дъжд. Сушата е просто наистина много-много сериозен проблем в момента, тъй като водата е основен източник за снабдяването на растението с хранителни вещества. Понеже водата разрежда така наречения почен разтвор и заради това нейното отсъствие, този почен разтвор вече не може да бъде достъпен за растенията и оттам могат да започнат сериозни проблеми, но все още пшениците и рапиците имат възможност да изчакат още няколко дена. Надяваме се, че за утре го дават един така дъждовен за цяла България ден. Ще има едно прилично количество дъжд и самите култури вече ще могат наистина да стартират в вегетация. От друга страна, приключва до голяма степен, може би до 70% вече е насято. Основно слънчогледите, продължава сеитбата на царевица. Те също имат нужда от малко дъжд, за да могат така да стартират и да нямат абсолютно никакъв проблем за бъдеще. Какви са настроенията сред земеделците в този район, в който ти оперираш? Искрено казано, не съм срещал абсолютно никакво негативно отношение. Дори напротив, бих казал, че вече духа им е така приповдигнат, виждайки, че нещата започват да се подобряват. Започват да си мислят за по-нататъчни растително-защитни мероприятия и за коригиращи торенията, защото вече основното торение приключи. Мисля, че няма абсолютно човек, за който бих могъл в момента да се сетя да е притеснен до такава степен, че той да изпитва някаква застрашеност за собствения си бизнес. Напротив, мисля, че духа вече е приповдигнат. Да, отново ще спомена коронавируса, така наречения COVID-19, че може би това беше един момент, в който тази изолация, която трябваше, бяхме принудени да направим и все още 2-3 седмици препоръки на щаба трябва да продължаваме да я държиме като така предпазно средство срещу разпространението на COVID-19. Може би изиграва някаква роля, защото хората сме социални същества и тази асоциализация, която сме принудени да поддържаме, по някакъв начин не действа на психиката, но въпреки всичко така колегите земеделци се обаждат на агрономите по места, консултират се с тях. Мисля, че нещата вървят много добре и няма поводи за притеснение в момента за каквото и да е, ако има дъжд. Просто наистина, съвсем откровено казано, нещата според мен ще се оправят и отиват към наистина много добре. Какво пожелаваш на земеделските производители, с които всеки ден работиш с тях? Първо, на тези земеделци искам да им благодаря заради това, че имам възможността да работя с тях, защото както аз ги консултирам за нещо, така аз от тях също черпа известен опит. Искам да им благодаря за доверието, искам да им благодаря за това, че толкова години успяваме да бъдем заедно, без да имаме каквито и да е проблеми, и да им пожелая една от най-успешните години, 2020 година, която им предстои, да нямат абсолютно никакви проблеми. Дай Боже, от тук насетне и климатичните фактори, най-вече като дъжд, да им помогне и да приключат тази година, която ще бъде бележита за цялото човечество, за планета Земя. Те да я запомнят с един наистина добър добив, с качествена продукция и с отлични цени, които да могат да им помогнат. Те да реинвестират част от печалбата в модернизирането на своите стопанства, защото голяма част от тях наистина имат нужда.